Здравейте! Сега ще ви представя топ 5 неща, които да направим след сране. Номер 5. Визуален контрол. Това е толкова добро, че и Да Винчи не може го нарисува. 50 нюанса кафяво. Номер 4. Може да се зарадвате, че сте оцелели и този път. Не всеки оцелява след сране. Номер 3. Проверка на ресурсите. След сране проверете колко артия имате за следващия път, защото не искате да останете без артия. Номер 2. Преди да се забършите, уверете се, че нямате мартеници или други буклюци по ръцете. Мартеничките не се върват добре с кафяво, повярвайте ми. И номер 1. След като се забършиш, не дей си мириши пръста преди да си се измила. Не е добра идея. За още такива съвети, абонирайте се за канала.